братовчет ми, това е братовчетка ми, а това ми е приятелка, такава обикновена, не гадже. И днеска с компанията караме. Тя е гадже. При малко е тази с белата тениска ме прегърна. И аз станах целият червен. Че сте гадже. Даниеле! И аз съм на първа, трета. Аз имам гадже. И аз вече сигурно. И аз имам гадже Саня Беновска от Кнежа. Не, верно. Той лъже. Малете го какво приказва. Не, вярно е. Виж, Роро ми вярва. И сега сме